брошка в джоб, готови сме за действие. Здрасти, брат, време е за втори епизод на Бекстейдж. Време е да запретнем ръкави за нашия втори гост, който е Андрея Иванова, българското Барби. Бих казал доста противоречива личност, още по-противоречива от нашия първи гост Любомир Жечев. Преди обаче да пристъпим към нея, разбира се, каня режисьора на продукцията. Аз съм негов личен промоутър и винаги ще го натяквам тук в лицата. Румен Русев, Руру. Здрасти, приятелю. Здрасти, бъдле. Хората ще си помисля, че ти плащам. А, има нещо такова. А ти може и да ми. Те първа. Това не се знае. Прецени го. Прецени го. Аз бих се радвал. Беше хубаво да споменем всъщност, че ти вече имаш екип тук. Така ли? Да, точно така. Всъщност аз се върнах, както казахме в първия епизод, преди няколко месеца и сформирахме едно екипче. Едно филмово студио, така да кажа, Studio Flickers, където ние правим музикални клипове, филми, реалити формати, както сега работим с тебе. И всъщност доста от твоята аудитория може би са гледали Маратонът. Да. С Боро Пари, с Тита. А, ти го режисира, така ли? Да, точно. Браво, не си бил там чистач или третия асистент? Искаха да съм чистач, но аз казах не. Трябва да режисирам. Аз съм режисьор. Да. Браво, мой момче. Айде, направихме достатъчно реклама. Преди да продължим с епизода, последвайте ме в социалните мрежи. Последвайте и канала на Румен Русев в YouTube. Може да си така закупите от моя мърч, тениски, кейсове, както и да ме подкрепите в сайта Patreon, където съответно може да станете мой месечен патрон с сума близка до вашето сърце, 10 цента, 1 евро и нагоре. Така, колкото ви сърце иска, може и до 1000 евро. Бекстейдж, 20 въпроса за Андрея Иванова, брат, сега. Здрасти, брат! Днеска решихме да се разходим до студентски град и да дойдем на гости на българското Барби. Андрея Иванова ще бъде готова за вашите 20 въпроса, които съм подбрал предварително. Ето тя вече се задава. Нали, тя хем се задава, хем е с брошка, нали? Как става този номер, никой не знае. Много ми е драго, здрасти. На мен също, здрасти. Сега ще прекараме един ден с теб, така ли? Да, точно така. На къде отиваме? Сега отиваме на едно маникюрче и след това на един дюнер. Дюнер, това ти е най-любимата храна, така ли? Една от най-любимите. Маникюр и дюнер, братле. Ай, я правим тая супер работа. Супер комбинация. Айде. Здравей, как си? Добре съм ти. И аз. Мога си сладка. Благодаря ти много. Какво правим днес? Гелак. О, супер. Аз мога ли да вляза някакси в разговор? Стефан съм, аз много ме правя. Добре, супер. Ами чакай, преди гелака, две неща мога ли да ти питам? Разбира се. Двете най-важни, поне за мен. Има ли отражение върху здравето една такава корекция? Корекциите като цяло. За сега нямам никакви последствия. Здравословни. Важното е да сходи при добър специалист, за да няма. Това има логика ми. Добре, един такъв материал, той може ли да ти отиде да се вкара в устните, пък да отиде някъде другаде? Буза, чело? Не, няма как да стане. До специалист? Невъзможно е. Невъзможно? Невъзможно. Добре, храненето, как се получава, целуването? Нямам проблеми за сега. Ти ще ми покажеш после, ама с дюнера, не визирам нещо друго. Разбира се. Да, мяй, заповядай, действай. Да. Добре, моята YouTube аудитория е много развълнувана и е много любопитно. Ти как пиеш вода? Успяваш ли да се полееш по някакъв начин? Съвсем нормално пия вода. Демонстрирам. Да бе, не капе. А как е с бутилките? По същия начин. Няма проблем. Не се уливаш. Да, само първия ден след инжекцията, тогава защото болят самите устни, е възможно да се полееш. Добре, колко още корекции мислиш, че така ще си направиш? Аз знам, че има някакъв вид пристрастяване, затова те питам. Да, по принцип човек се пристрастява лесно, но устните ще продължавам да ги правя, а за други корекции също обмислям за бъдеще, но различни. Ни точна бройка не можеш да ми кажеш. Да, нямам точна бройка за сега. Добре, външния вид гаранция ли е за щастието? Ами не, всъщност не е гаранция, защото външният вид е само част от цялостния ти образ. По принцип е така, да. Срамуваш ли се от нещо? Искаш ли нещо да премахнеш това, което вече си направила по себе си? Не. Не съм искала да премахвам нищо, не съм съжалявала за нито една корекция. И това е хубаво да се надявам и за бъдещето. Това е доста добре, да. Човек трябва да се харесвам. Бомба! И аз много се харесвам без корекции. Уф. Да, чудесно.
Брато, 25 минути чакам това да се случи в момента. Най-после издържах, финала е близо. Междувременно попитах Андрея, щеше ли да бъде известна, ако не беше нейния екстремен публичен образ. И между другото се оказа, че тя като дете е писала стихотворения, разкази, включително е пяла в детски хор. Не, какъв детски? Истински хор, нали? Да, точно така. Абсолютно. Добре, даже ми каза, че ще изпееш нещо. Разбира се. Значи тя е подготвила песничка, я да видим какво е това сега. Да, ще изпълня една песен, която почти на всеки концерт изпълнявахме в началото. Супер! Давай, сцената е твоя, докато ти правят лака. Да. За да има песен, трябват думи. Издълбоко бликнали слова. Дето викат към далечни друми, но не достатъчно това. Само с думи песента не може, трябва нечия ръка добра, към орловите пера да сложи. Няколко славеви пера. Мен ме кефи определено. Много добре пееш. Благодаря. Не отричам. Коя е любимата ти книга? В момента в съзнанието ми изниква една. Подсъзнанието може всичко на Джон Кехол. Твоето подсъзнание може ли всичко? Защо да не може? Ами знам ли? Питам любопитно ми. Добре, как би оценила България? Така нейното културно наследство спрямо другите европейски народи. Ами доколкото знам, България се гордее, защото има 9 обекта, които са вписани в списъка на ЮНЕСКО, но пък Германия притежава 38. Това е доста мотивиращо. Да. Знаеш как да ме определено да ме накараш да се почувствам горд българин. Добре, откъде го знаеш това? Ами тъй като уча история на Германия, защото уча немска филология. Немска филология. Да. Това е сериозен факт, който аз между другото не знаех. Ами добре, готови ли сме тук? Ще ядем ли? Да. Ще покажем ли лака пак? Това любопитно ли е? За мъжката аудитория едва ли, ама все пак. Розовичко. Да. Ами айде да действаме. Айде. Добре, дай преди да сме хапнали да те поразпитам още 2-3 работи на тая люка. Чай ще ни издържи ли? Държи, бе. Добре, хората са останали с впечатлението, че ти искаш да станеш учителка. И се чудят дали няма да олекнеш в очите на учениците, когато ти имаш толкова много така промени в своя външен вид. Ами всъщност основната ми цел не е да стана учителка. Реално мога да бъда учителка, тъй като уча немска филология и съм записала педагогически профил. И мога да си позволя да преподавам, но това не ми е голямата мечта. Но възможно е в някакъв момент от живота си да се наложи да преподавам. Добре, а мъжете поне няма ли да се разсейват? Не знам, ти трябва да ми кажеш. Ами в момента също карам практики с деца и нямам никакви проблеми. А. Дори доста ме слушат. Аре, бе. Не се налага да правя никакви забележки за дисциплината. А, стига, бе. Добре, какво мислят родителите ти за твоите промени? Ами родителите ми не са много съгласни, защото смятат, че прекалявам с повечето неща. Но въпреки това, това не пречи на нашите отношения. Те ме обичат, аз ги обичам, пък аз съм достатъчно голяма, за да решавам сама кое е добре за мен и какво е... да правя със себе си. Това е абсолютно така. Те вдъхновиха ли се покрай теб? Те започнаха ли да си правят някакви корекции? Не, те са по-класически тип хора. По-натурални? Да. Добре, коя е най-голямата ти мечта? Ами, думата мечта не ми харесва чак толкова много, защото мечта звучи като някакъв блян нещо, което едва ли някой ще постигнеш. По-скоро предпочитам да използвам думата цел. Моята най-голяма цел е да съм щастлива във всеки един момент от живота си, да нямам някакви препятствия, премеждия, да бъде всичко наред за напред, както до сега. Много голяма логика има в това. Харесва ми. Това си абсолютно вярно. Всъщност всеки човек се стреми към това. Андрея, искаш ли вече я хапваме? Най-добре. Айде да ходим. Опа! Важен въпрос да те питам обаче, преди да хапнем по един дюнер. Ти тренираш ли? Ами не в момента не, въпреки че трябва да променя този факт. Значи само ударно дюнерчета. Е, вкусни са. Какъв ще искаш, голям ли? Да. Добре. Добър ден. Добър ден. Ми два големи дюнера. Добре.
Нещо за пиене да предложим? Не, малко по-късно. Да започнем първо с протеина. Да, става много добре. Да. Благодаря. Това е за сега, мерси. Благодаря ви, 8 лева. Веднага. Ей, тя си забравих профил. Айде, ще черпиш после аз. Не бе, наистина си го забравих. Нищо. Голяма си. Добре. Единия с лютичко, да. С повечко лютичко. Ти люто? Да, да. А чеснов да слагаме ли? Да, естествено. Значи с повечко лютичко и повечко чеснов и на двата. Гринхаус в студентски град ще направя чудеса за нас, нали така? И пица има хубави също. А? Абсолютно. Няма да видиш как ни ги правят. Гледай какво става. Само не, с повечко люто и повечко, и лук, и лук. Никой няма да се целува от нас, така че... Как се омажем? Просто... Хората също питат, между другото. Класическа българска музика можеш ли да правиш или предпочиташ само гръцка с патладжани? Мога да правя, разбира се. Не обичам патладжан всъщност. Така ли? Класическата българска е по-хубава, само че вместо с мляко като заливка, по-добре с настърган кашкавал. С настърган кашкавал. Да. Ще ме черпиш някой път една мусака? Няма проблеми. Добре. Много лесно се да ви... Какви други храни едеш, които са джънк? Ами... Говорим си, запядай като дама. Благодаря. Първия за мен. Да. Ние ще ги изядем в парка. Какво друго ядеш така като... Най-любими са Макдоналдс и KFC. Ах, ма не съм взел пари от тях, бе. Що така ги продуктово позиционираш? И лютичко слагаш, не? Ти ме попита кои са най-любимите. А? Ти ме попита кои са най-любимите. Така е. Разопаковай си го малко, да покажем какво ще изим. О, то е доста соско. Слагай, махай там. Добре. Мираклийски. С месо и томат. Покажи. Ей, сега идва един много тарикатски. Не се срамувай, покажи го, а така. Благодаря много. Айде, румба, прави хидън къта и да ходим да едем. Аз имам чувството, че тези люлки тук са направени точно за хора с дюнери, за да може така, ако случайно се окапваш, да мога ти пада между краката. Винаги ти хрубват. Интересни неща. Да, и аз така съм чувал. Отхапваме ли? Момент. Айде, остави чантата. Да. Мале, какви халтури правим просто. Ле. Добре, аз захапвам за тебе, не знам. Добре. Румба, хваш ли двамата? Твой лючичък ли е? Да, то ми е най-отгоре даже. О, скандално. Чесновия сос направо са го предобрили. И за да послушали да сложат повече. Добре бе, наред с мляскането, аз все пак да си продължа. Така, мисълта. Много хора мислят, че твоите корекции са благодарение на някакъв дефицит в детството. Вярно ли е това? Не знам. Липсвало ли ти е нещо в живота? Не знам всъщност защо всички си мислят така. Това всъщност не е вярно. Никой не ми е липсал нищо в живота, нито в детството, нито в тинейджерството, нито сега. Нямал съм проблеми с никого и това не е причината за да се променя. Тоест няма такова нещо. А какво работиш? Как се издържаш? Ами студентка съм все още. Студентски живот? Точно така. Ти затова си в студентски град, да? Да, идеално. Добре бе, как финансово обикновено момиче като теб издържа на всички тези процедури и така нататък, не знам какво още дали правиш. Семейството ми помага за сега, финансово. Това знаеш ли как се нарича в литературата? Как? Апосиопеза. Замлъкване под напора на чувства. Много е добро дюнеричето. Имаш ли си гадже? Не. Нямаш. Казват ли ти хора в интернет пространство, че си красива? Пишат ли ти? Пишат ми адски много хора. Предимно ми пишат чужденци. Много повече, отколкото българи. Получавам почти всяка минута нови съобщения от хора от цял свят.
са страшно много предложения за дори за брак, за екскурзии, пари, всякакви неща. Ай, пари! Директно е така, ти пращат. Да, да, директно казват, бих искал да ти направя дарение за устните или за нещо друго. Директно, майко, без да искат нещо в замяна, също се е случвало. Каква националност са тези хора? Със сигурност не са българи. Добре, севернокорейци ли са, индийци ли са? От цял свят ми пишат хора, абсолютно от всякъде. От Гренландия? Няма континент, няма континент, който да и държава... Добре, Лесото? Не ги знам всички. Камбоджа? Да, писали са ми много. От Камбоджа, да, конкретно си имаш? Да, и от Ямайка също. А, съвсем сериозно, смисъл това е, наистина е така. Добре, какво ти пишат? Вулгаризми някакви? От Австралия, от Южна Америка, колумбийци страшно много ми пишат. От Индия, Пакистан. Сега главно се сещам някакви. Изброявам. Ага. Които съм Афганистан? Видяла. И от Афганистан, абсолютно Ирак? Всякъде. От Китай, Япония, от всякъде. Израел? Да. Ивицата Газа? Навсякъде. От всякъде. Ти ме уби. Не, наистина. Здрасти, брат. Помахах на дечицата тука. Добре. Мяре хапа и пък да довършваме. Добре, можеш ли да оцениш дюнерчето от 1 до 10? 10 точки. 10? Да. Много ми хареса и на мен, трябва да ти кажа. Вкусно беше. Се си мисля, какво ще стане, ако дойде момиче или жена с повече хиорон от теб? Можеш ли някакси по този начин ти да изчезнеш, да спреш да си явление? Е, то със сигурност има и други. Не съм само аз, но разликата... При мен е, че моите устни са вече световно известни. Световно известни? Да. Тоест трябва някакъв стаж да имаш, за да станеш популярна навсякъде. Ами не, за мен, на мен ми се случи неочаквано, но пък е нещо хубаво на мен. Добре, да какво го отдаваш? В крайна сметка това е нещо изключително простичко, което може да направи всеки човек. Да си сложи много материал от едно нещо в друго нещо. Да, това е абсолютно вярно. Не знам, честно казано, няма си на идея как се случи. Случи се за мен адски неочаквано, но не мога да повярвам, че е достигна такива граници. Да бе, това е някакъв феномен. Извън всякакви граници, нали, защото в момента наистина аз съм българката, която е най-най-най-известна в света. Актуално най-известна. Чакай, че оператора се блъска тук в фейката. Добре, окей. Ами, негативното мнение на хората, как се справяш с него? Аз нямам проблем с негативните коментари. Всъщност чета голяма част от коментарите, но няма как да изчета абсолютно всички, защото те са супер много, навсякъде във всички статии по цял свят, но чета, да. И всъщност нямам нищо против, дори да се пишат негативни коментари, всеки има право на мнение. Добре, не е нужно всички да ме харесват, но въпреки... негативните коментари, получавам страшно много позитивни. Ама това го разбрахме! Да. Ама не ми го забирай така в лицето, това не, го каза не, вече. Не, казвам, защото нали, да ни обръщам внимание само на негативни. Базикам те, кое е най-негативното мнение, което си чувал за себе си? Най-неприятното, разбираш? Ами, най-долното, най-гадното. Най-долното е за пожелания за смърт. Според мен това е най-долното, да, което бе, някой може да направи. Да. Да. Няма как човек, който не познаваш, който нищо не ти е направил, да му пожелаваш смърт. Това според мен е ненормално, но... Права си. Измъчихме ли те? Не. Това бяха въпросите на моите YouTube потребители. Дано да така остане едно хубаво така споменче в теб за нашата среща. Радвам се. Благодаря ти за поканата. Ей! Добре, че ти казах преди кадъра да ми благодариш. Добре, не, не е вярно. Аз си по принцип шага, че благодаря. Любопитна среща беше това, Румба. Имаш ли нещо да добавиш? След хапването на дюнери, маникюр... Като цяло беше доста интересно, но аз винаги казвам следното. Всеки си има собствена история. Всеки се решава по какъв път да мине, така че... Няма какво да добавя. Абсолютно да. Прав за това. Аз въобще не съдя хората. В случая по същия начин. Аз просто съм един проводник на вашите въпроси, както в случая. Следващия епизод на Backstage ще бъде... Иван Тишев от Революция Z, този млад авантюристичен нов битмейкър на Република България. Понеделник точно в 5 ще бъдем отново тук. Ако този епизод ви е харесал, цъкнете един сабскрайб на канала Чефо, един сабскрайб на канала на Румен Русев. Аз съм Чефо, очевидно това е каналът на Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия екип. Предполагам и твоят труд, но е така. Много ясно, ние сме екип. Тук не разбрахме как ще го завършим, а там кълца е нещо. Айде, кът!
Какво стана? Добре ли се получи? Браво. Е, голем.